От първия ден заедно, мое малко съкровище, имам доверен помощник, с който е толкова естествено да те дарявам с нежна грижа, за да си чисто, здраво и спокойно. Да растеш, да опознаваш и да се радваш на природата без страх. Да се наслаждаваме пълноценно на всеки миг заедно. Бочко – естествен като майчина миловка.